Здравейте, с по света и у нас в 8. Българи са замесени при мащабна международна операция срещу престъпна група за пране на пари. Акцията включва 16 държави. Арестувани са 20 души. Претърсени са 40 адреса, освен в България, в Латвия и Великобритания. У нас е открито оборудване за купаене на биткоини. Престъпната организация е изпирала пари, откраднати от киберпрестъпници. Чрез зловреден софтуер сумите са прехвърляни между стотици банкови сметки по света. Операцията на Европол под прякото ръководство на португалската полиция и ФБР. В Брюксел днес продължава срещата на върха на лидерите на страните от Европейския съюз с разговори за пандемията от COVID-19. Вчера евролидерите се разбраха да продължат преговорите с Великобритания за сключването на търговско споразумение след 31 януари. Бойко Борисов също е в белгийската столица. Част от дневния ред на срещата са и климатичните планове на Брюксел. Европейската комисия предложи до 2030 година всички държави в Евросъюза да намалят вредните емисии въглероден диоксид с 55%. А Европейският парламент поиска 60% намаление на вредните емисии. Според българския премиер Бойко Борисов, 60% от енергията в България се произвежда от въглища и страната ни трудно може да постигне целите на Брюксел. И днес рекорден брой заразени с коронавирус. 914 са новите случаи в страната през последното денонощие. За изминалите 24 часа са били направени 6324 PCR теста. Това означава, че от изследваните 14,5% са положителни. В болница са настанени 1426 пациенти. В печалната статистика са добавени още 15 души. Оздравелите за изминалото денонощие са 184-ма. 43-ма медици са сред далите положителни проби за COVID-19 за последното денонощие. И във Франция рекорден брой нови случаи на COVID-19 за денонощие са регистрирани повече от 30 000 инфектирани. Пациентите в интензивни отделения са 1750, което е с 77 повече спрямо предишния ден. 88 души са починали за денонощието. От утре в Париж и още 8 големи града влиза в сила полицейски час. Нарушителите ще бъдат глобявани. У нас празник на авиацията и българските военновъздушни сили. На тази дата, през 1912 година, за първи път самолетът е използван като бойно средство от нашата армия. Президентът Румен Радев, като върховен главнокомандващ, ще приеме почетния караул пред паметника на българския летец. С поднасене на венци и цветя, министърът на отбраната Красимир Каракачанов и началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов ще почетат паметта на загиналите летци. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвети у нас във Facebook.